На площад Народно събрание представителните военни роти са построени в готовност за тържествената проверка Заря, посветена на 3 март, националния празник. Ще я проследим в прякото излъчване, което започна по Българската национална телевизия. Добър вечер и от мен и екипа, с който ще работим заедно в празничната вечер. На площада с вик «Ура!» бяха посрещнати знамената светини, които символизират традиции и добродетели на българското воинство. Това бе знак за посрещането на президента и върховен главнокомандващ въоръжените сили Румен Радев. Роти! Мирно! За срещу дясно! За по! Чист! Държавна глава ще приеме строя и ще произнесе слово. Предстои тържествената проверка с почит към героите на България. Паметта на загиналите ще бъде почетена с поднасяне на венци и поклон от всички присъстващи. Ще видим по-късно и зарята, която всяка година на 3 март осветява небето на българската столица в чест на празника. Командващият проверката Заря е бригаден генерал Станимир Христов, директор на дирекция операции и подготовка в щаба на отбраната. Офицера с кариера в армията от 1995 година. Роден е през 1972 в София. Завършил е Висшето военно училище Васил Левски, Академията Георги Стойков Раковски, Военния колеж на сухопътните войски на Съединените щати. На Република България и върховен главнокомандващ на въоръжените сили, представителните роти от Националната гвардейска част за участие в тържествената проверка по случай 3 март, националния празник на Република България, са построени. Командващ тържествената проверка бригаден генерал Христов. Бригаден генерал Станимир Христов е участвал в операцията на многонационалните коалиционни сили за следвоенното възстановяване и стабилизиране на Ирак. Назначен е за директор на операции и подготовка с президентски указ от 6 август 2019 година. След поклон пред знамената, президентът ще поздрави представителните роти. Ротите са съставени от гвардейци, но както и по-рано днес пред паметника на Незнайния войн, блоковете с различни униформи представляват трите вида въоръжени сили. Сухопътните войски, военно-въздушните сили и военноморските сили. Здравейте, гвардейци! Поздравявам ви по случай 3 март, националният празник на Република България. Отбелязваме 143 години от подписването на Сан-Стефанския договор, който връща на картата на Европа държавата под името България. Здравейте, гвардейци! Поздравявам ви по случай 3 март, националният празник на Република България. Никой не омаловажава предисторията с подвизите на хайдути и национал-революционери Левски и Ботев, въстаниците от 1876 година. Здравейте, гвардейци! Поздравявам ви по случай 3 март, националният празник на Република България. Спомен
Спомня ми се и за легендарния Георги Бенковски, който пророкува, докато гледа от Средна гора пожарищата на потушения бунт. Целта е постигната, в сърцето на Тирана е отворена такава люта рана, която никога няма да заздравее. Здравейте, гвардейци! Поздравявам ви по случай 3 март, националният празник на Република България. И само 2 години след априлската епопея започва създаването на българското опълчение, което е историческото свидетелство за приемственост между национално-освободителните движения и въоръжените сили на новата държава. Здравейте, гвардейци! Поздравявам ви по случай 3 март, националният празник на Република България. Военнослужащите в камуфлажни униформи също са представляващи за българската армия. Заради въодушевлението, с което през 1877 година към опълчението прииждат българи от всички краища на страната, то надхвърля по брой предвидените първоначално 6200 души, до зимата на 1878 съставът на тази войскова част е повече от 10 000. Прино! Зи! Престои словото на държавния глава Румен Радев. Слово на президента на Република България и върховен главнокомандващ на въоръжените сили Румен Радев. Уважаема госпожо председател на Народното събрание, уважаема госпожо вице-президент, уважаема госпожо заместник министър-председател, уважаеми господин вице-премьер и министър на отбраната, уважаеми народни представители, господин началник на отбраната, уважаеми генерали, адмирали, офицери, сержанти и войници, уважаеми дами и господа, скъпи съотечественици, преди 143 години на днешната дата България възкръсва на картата на Европа. Пътят към свободата е дълъг и мъченически. Монахът Паисий ни извежда от мрака на невежеството за славното ни минало. Народните деятели в Цариград възраждат независимата българска църква. Апостолът на свободата формулира с думи прости стратегията на нашата национална революция и идеята за чиста и свята република. Бенковски и саможертвените априлци от 1876 година отварят съдбовната рана в сърцето на тирана. Честното перо на Макгахан донася на света истината за клането в Батак. Гладстон и Юго пренасят българската трагедия на европейската сцена. Свободата най-сетне идва под знамената на руския цар Александър II и на неговата армия, съкрушила Османската империя. След обявяването на войната в Петербург, хората се кръстят и се прегръщат по улиците. Както казва генерал Скобелев, Русия е единствената страна в Европа, в която има достатъчно идеализъм, за да воюва заради чувства. Достоевски пише в своя дневник: това е война нечувана. Война за слабите и угнетените,
която има за цел не да отнема, а да даде свобода. Водени от тези чувства, синовете на дворяните се записват доброволци в действащата армия. Българският народ приема като свои герои всички войни от императорската армия, загинали за нашата свобода. Руснаци, украинци, литовци, белоруси, финландци, поляци, както и румънците, сърбите и черногорците, намерили последния си приют в нашата земя. Тази сутрин, заедно с хиляди българи, се поклонихме пред подвига на нашите славни опълченци на Шипка. Всяка година на днешната дата почитаме нашите герои. Но доблестта на предците не може да изцели пороците на съвремието. То е наше дело и наша отговорност. 3 март е ден за почет, но и ден за единение около историческата истина, около идеала на Левски, в който българите не се делят по вяра и произход, нито по сан или богатство, а заедно градят чистата и свята република. На кръстопътя на историческите ветрове, на който се намира България, суверенитетът се устоява с мъдра преценка и последователни усилия. Ние днес се прекланяме пред нашите героични предци и знаем, че свободата и справедливостта никога не се дават даром, а всяко поколение трябва само да ги отстои, за да ги завещае на следващото. Вечна памет за героите! Да живее България! Роти! Мирно! Оркестър! Тържествен сигнал! Това е сигнал за началото на тържествената проверка с извикване на имена и рапорти на командирите. Жертвениците и пламъкът символизират връзката между настоящите и предходните поколения. Съсредоточава се изразът на почет към тези, чието имена ще отзвучават от площада и ще достигат до всеки един, който наблюдава този ритуал със съпричастие. Проверка! Почти! Хан Кубрат, създател на първото държавно обединение на българите, Велика България. Ювиги хан Аспарух, родоначалник на първата българска държава на Балканите, загинал в бой с хазарите през 701 година на брега на река Днепър. Хан Крум Страшни, законотворец и дълновиден държавник войн, приобщил славянските племена на Балканите. Цар Борис I, кръстител и обединител на българския народ. Цар Симеон Велики, велик просветител, дипломат и изключителен пълководец, издигнал България като политическа и военна сила в Европа. Цар Самуил, организирал отбраната и защитата на България срещу византийското нашествие. Братя Асен и Петър,
създатели на втората българска държава. Цар Калоян, издигнал международния престиж на България и разгромил непобедените до тогава рицари-кръстоносци. Цар Иван Асен II, български владетел, дипломат и пълководец. Цар Иван Шишман, организирал и ръководил съпротивата срещу османското нашествие в България, загинал в битката при Никопол. Константин и Фружин, предводители на първото българско въстание против османските завоеватели. Архиепископ Петър Парчевич, оглавил дипломатическите мисии в преговорите между Австрия, Венеция, Полша и Украина за кръстоносен поход към поробените балкански народи. Георги Пеячевич, идеолог и военен ръководител на Чипровското въстание. Сирма войвода, патриарх Евтимий, бележи дец на Българската православна църква, книжовен реформатор и вдъхновител на българския народ. Карпуш войвода, оглавил въстание срещу османското владичество през 17 век. Велчо Атанасов Чамджията, капитан Георги Мамарчев, Георги Раковски, идеолог на Българската национално-освободителна революция. Стефан Караджа, Хаджи Димитър, Ангел Кънчев, Матей Преображенски Миткалото. Васил Левски, стратег и организатор на национално-освободителната борба, обезсмъртен в паметта на народа. Екзарх Йосиф I, духовен обединител на българския народ. Георги Бенковски, водач на априлското въстание в 4-ти революционен окръг, убит от турска потеря. Васил Петлешков, Санко Дюстабанов, Бачо Киро, поп Харитон. Христо Ботьов, гениален поет и деец на българското национално-освободително движение, загинал в бой с поробителите. Никола Обретенов, баба Тонка, Райна Княгиня. Желю войвода, Илю войвода, Таню войвода. Панайот Волов, Филип Тотио, Панайот Хитов, капитан Петко войвода, отдали силите и живота си за свободата и независимостта на България в борбата против чуждото владичество. Щабс-капитан Антон Кожухаров, загинал при форсирането на река Дунав при Свищов през 1877 година. Подполковник Павел Калитин, командир на 3-та ополченска дружина, загинал в боя при Стара Загора при защитата на Самарското знаме. Майор Чиляев, след смъртта на подполковник Калитин, поел командването на 3-та ополченска дружина в боевете на Шипка. Редник Иван Апостолов, редник Ангел Анастасов и редник Иван Димитров, загинали в тридневните боеве на Шипка. Митрополит Натанаил Охридски, митрополит Методий Кусев, Димитър Поп Георгиев, Стоян войвода, Захари Стоянов, Чардафон Велики, майор Райчо Николов, дейци за съединението на Княжество България и Източна Румелия, Стефан Стамбулов, строител на Нова България, княз Александър Батенберг, първостроител на новата българска войска и главнокомандващ на българската армия през сръбско-българската война от 1885 година. Капитан Рачо Петров, подполковник Данаил Николаев, майор Аврам Гуджев, капитан Олимпий Панов, капитан Атанас Узунов, ротмистър Анастас Бендерев, капитан Христо Попов, капитан Коста Паница. Стратези на сръбско-българската война допринесли със своите действия за победата на българската армия. Капитан Марин Маринов, капитан Васил Данаджиев, подпоручик Александър Стоянов,
портопей юнкер Боян Ботев, загинали геройски начело на своите войници по бойните полета от Сливница до Пирот. Доктор Христо Татарчев, основател на вътрешната македоно-отринска революционна организация. Гоце Делчев, Дамян Груев, фелдфебел Христо Чернопеев, Борис Сарафов, Христо Матов, Пере Тошев, Пито Кули, Васил Чакаларов, Георги Кондолов, капитан Стамат Икономов, Михаил Герджиков, Тодор Александров, генерал Александър Протогеров, Иван Михайлов, отдали целия си съзнателен живот на борбата за освобождение и национално обединение на българите. Генерал Михаил Савов, генерал Иван Фичев, генерал Васил Кутинчев, генерал Никола Иванов, генерал Радко Димитриев, генерал Георги Тодоров, генерал Стилян Ковачев, генерал Стефан Тошев, командир на Първа Софийска дивизия, завоювал блестящи победи при Гечкенли, Селиуло, Люлебургас и Чаталджа. Генерал Никола Генев, участник в Априлското въстание, опълченец на Шипка, началник на Македоно-Одринското опълчение, командир на Кърджалийския отряд, разгромил противника в боя при Балкан Тореси. Генерал Стойо Брадистилов, генерал Климент Бояджиев, генерал Атанас Назломов, генерал Георги Вазов, началник на източния сектор при штурма на Одрин. Под негово ръководство е осъществен пробивът и овладяването на считаната за непревземаема Одринска крепост. Генерал Иван Луков, началник щаб на Първа пехотна Софийска дивизия, с голяма заслуга за успеха в Лозенградската, Люлебургас, Бунархисарската операции, както и за марша до Чаталджа. Генерал Йордан Венедиков, генерал Иван Сарафов, генерал Павел Христов, генерал Православ Тенев, генерал Димитър Кирков, генерал Васил Делов, командир на Хасковския отряд, освободителят на Кърджали и източните Родопи. Полковник Владимир Серафимов, героят от Родопската Шипка, отказал да се оттегли от заеманата позиция, за да се спаси българското население от безчинства. Капитан първи ранг Димитър Добрев, командир на отряд миноносци, извършили успешна атака на море срещу турски конвой. Мичман първи ранг Георги Купов, торпилирал от миноносеца Дръзки турския крайцер Хамидие. Поручик Радул Милков и поручик Продан Таракчиев, използвали за пръв път самолета като бойно средство в Европа на 16 октомври 1912 година. Поручик Христо Топракчиев, генерал Радой Сираков, генерал Спас Георгиев, генерал Никола Рибаров, генерал Иван Колев, генерал Тодор Кантарджиев, генерал Пантелей Киселов, генерал Владимир Вазов, генерал Калин Найденов, полковник Иван Пашинов, полковник Иван Петров, поручик Димчо Дебелянов, командир на рота, български поет, загинал в боя до Горно Караджово, полковник Борис Дрангов, български офицер, военен теоретик и педагог. Български полководци, завоювали бляскави победи през Балканските и Първата световна война, обезсмъртили имената си в епопеите при Лозенград, Люлебургас, Бунархисар, Одрин, Чаталджа, Караагач, Булаир, Шаркьой, Добруджа, Тутракан, Силистра и Дойран и 180 000 български войни, загинали по бранните полета. Генерал Владимир Стойчев, майор Иван Гюмбабов,
командир на бронираната дружина от състава на Първа българска армия. Майор Любомир Ноев. Командир на парашутната дружина. Майор Панайот Гешев. Капитан Димитър Списаревски. Безстрашен летец-изтребител, извършил първия български въздушен таран. Майор Павел Павлов. Капитан Любен Кондаков. Капитан Иван Стефанов. Подофицер Атанас Кръстев. Поручик Веселин Рачев. Поручик Георги Тюмюрджиев. Фелдфебел Иван Сомлев. Ефрейтор Никола Паскалев. Картечар, загинал унищожавайки вражески бункер в боя при Стражин. Редник Ради Радев. Редник Симеон Мандраджиев. Проявили героизъм и загинали по бойните полета на Югославия и Унгария. Вечна слава на хилядите знайни и незнайни български войни, загинали за отечеството ни по бойните полета при Онгала, Върбишки проход, Ахелой, Цариград, Траянови врата, Одрин, Солун, Клокотница, Черномен, Търново, Никопол, Видин, Стара Загора, Шипка, Шейново, Трън, Триуши, Брезник, Сливница, Гурголят, Драгоман, Цариброд, Пирот, Лозенград, Люлебургас, Бунархисар, Чаталджа, Караагач, Булаир, Шаркьой, Тутракан, Добрич и Кубадин, по долината на река Мурава, Вардар при завоя на Черна и Червена стена, при кота 1248, Доброполе и Дойран, при Ниш, Косово, Брегалница, Струма, Страцин, Стражин, Трава, Мур и Чаковец. Вечна слава на героите военнослужащи, загинали при охрана и отбрана на държавната граница на Република България. Вечна памет на българските военнослужащи, загинали в операции по поддържане на мира и при изпълнение на воинския дълг в мирно време. И нека нашият земен поклон бъде най-свидният израз на святи чувства, що питаем към сияйната слава на войните, герои на България. Поклон, дълбок поклон пред паметта на героите, загинали за свободата на отечеството ни. Командирите на роти, на рапорт! Ходу! Марш! Рапорт! Почни! Господин бригаден генерал, в първа рота вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите за утвърждаването и защитата на българската държава. Командир на ротата, капитан Георгиев. Господин бригаден генерал, във втора рота вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите в Априлското въстание от 1876 година. Командир на ротата, капитан Павлов. Господин бригаден генерал, в трета рота вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите
български опълченци за освобождението на България от османско владичество. Командир на ротата, капитан Стоянов. Господин бригаден генерал, четвърта рота, вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите, руски, пилански и румънски войни за освобождението на България от османско владичество. Командир на ротата, капитан Митев. Господин бригаден генерал, в пета рота вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на героически загиналите във войните за обединението и независимостта на България. Командир на ротата, капитан Станко. Господин президент на Република България и върховен главнокомандващ на въоръжените сили, в ротите вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на загиналите в борбата за свободата и независимостта на Република България. Командващ тържествената проверка, бригаден генерал Христов. Рапорт и спочет към героите, които отсъстват в строя, но паметта за тях е вечна. По местата си! Хор! Марш! Пред паметника на цар-освободител ще бъдат положени венците на признателност. Роти! Мирно! Запо! Чест! В знак на признателност венци се поднасят от името на президента на Република България и върховен главнокомандващ на въоръжените сили Румен Радев, председателя на Народното събрание на Република България, министър-председателя на Република България, вице-президента на Република България, негово светейшество Неофит, патриарх български и митрополит Софийски, министъра на отбраната на Република България, началника на отбраната, кмета на Столична община, Конституционния съд на Република България, заместник-председателя на Народното събрание Веселин Марешки, заместник-председателя на Народното събрание Кристиан Вигенин, парламентарната група на Политическа партия ГЕРБ, Националния съвет на БСП и парламентарната група БСП за България, парламентарната група Обединени патриоти, парламентарната група на Движение за права и свободи, патриотичната коалиция Воля и НФСБ, Министерския съвет на Република България, прокуратурата на Република България, Висшия адвокатски съвет, омбудсмана на Република България, Българската народна банка, посолството на Руската федерация, представителството на Россътрудничество в България. Тежките и неравни боеве при Стара и Нова Загора, под диплите на Самарското знаме, са бойното кръщане на българското опълчение. Генерал Столетов пише за тях, че четирите дружини, събрани под знамената само преди 3 месеца, твърдо се държаха против най-добрите от турската войска и упорито се биха на поле сражението. Само в тези боеве загиват стотици опълченци. За загиналите! Борбата за свободата и независимостта на Република България! Шапки! Ду! На колене!
моля гражданите на колене да почитат паметта на загиналите. Наложи! Ротиравнес! Роти! Мирно! За загиналите герои! За по! Чест! Оркестър Заря! След освобождението по заповед на новия главнокомандващ на Дунавската армия, генерал-адютант Едуард Тотлебен, се свиква първият набор от около 9000 души на редовната българска войска. А със заповед номер 1 от 20 юли 1878 на императорския комисар княз Александър Дундуков Корсаков се създава земската войска. Нейно ядро е българското опълчение и тя се изгражда като постоянна армия с обща задължителна военна служба. В края на 1878 българската земска войска има в състава си общо 31 400 души. Опълченците са сред първите редици, защитници и на съединението. Почитани граждани и поборници, удостоявани с държавни и военни отличия в новата българска държава. Прино! Зе! Славните победи на българската армия в боевете за свободата на отечеството ни! Ура! И славата на нашата родина, Република България, за по! Чест!
Това е тържественият финал на проверката Заря, посветена на празника 3 март. Проследихме я в прякото излъчване от площад Народно събрание в ефира на Българската национална телевизия. Прякото ни предаване завършва с пожелание за спокойна вечер от Григорий Недялков и екипа на Националната телевизия. Марш!